Когато осъзнаеш, че всичко, което ядеш, е нездравословно. Месото е нездравословно. Животните, от които то идва, са хранени с всякакви химикали, за да наедрят. Не мога да ям това. Същото важи и за рибата. Казва, че тя също е натъпкана с хормони, които би трябвало да повишат плодовитостта. Аз обаче си имам достатъчно хормони, благодаря. Защо да приемам тези и на рибата? Доматите също не са позволени, те са картофови. Не знам какво точно значи това, но всеки твърди, че било нездравословно. Същото важи и за патладжана, и за сладката чушка. Плодовете и боровинките, в тях има захар, която води до диабет. О, и особено, ако ги ядем вечер. Никога не яжте плодове и боровинки вечер. Захарта през нощта магически се превръща в по-голямо дупе и стомашни мазнини. Аз имам достатъчно такива неща, не ми трябват още. Картофи, ничесте, ориз, същата работа, спагети. Забравихте ли за ничестието и глутена? Глутенът е равно на бъдещата захар, а захарта на бъдещо дупе. Олиото не е позволено, нито слънчогледовото, нито зехтинът. Маслото също заради мазнините, а да, и заради холестерола. При яйцата работата е същата. Хлябът и бирата твърде много мая. Не знам защо не е позволено на маята да обитава тялото ви. Млякото съдържа мазнини и хормони, които получаваме от това, че кравите са били тъпкани с тях. Идеята е малките да могат да пораснат и да станат големи крави. Не искам да съм дебела, така че и това отпада. Сок. Е, досещате се. Забърнене. Същото, както и при плодовете и боровингите, но с целулоза. Зелето, карфиолът и броколите пък съдържат субстанции, които пречат на абсорбирането на йод. А това може да увреди щитовидната жлеза. Щитовидните жлези на градските жители не стават за нищо. Една лоша щитовидна жлеза води до дебело дупе. Така че забравете за всичко това. Какво остана? Спанак има оксалова киселина, която вреди на бъбреците. Лоши бъбреци, подуване, наднормено тегло. Не, не, не. Лош спанак. Краставици. Ще ям краставици. Не съм чувала нищо лошо за тях. И така, приятели, това беше всичко за днес. За повече интересни видеоклипове се абонирайте за моите канали в VBOX и в YouTube. Ако желаете подобни видеа за вашия бизнес или за вашите услуги, можете да се свържете с мен в социалните мрежи или да посетите моята интернет страница aihaninfaya.com. Чао, приятели, и до скоро!